Какво ли ще да е, ако можех да съм Iron Man в Майнкрафт? Давай, дронче! Изяж го! Здравейте и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще бъдем Iron Man. Разбира се, това няма да бъде просто тестване на уменията на Iron а ще имам и едно предизвикателство. Ще се опитам да убия Ендър Дракона без брони и само с уменията на Iron Man. Дали това ще бъде възможно? Предстои да видим. Преди обаче изобщо да се опитам, ако искате още епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И имам нещо изключително важно, което искам да ви кажа, защото го забелязах от а, доста време на сам. А, става въпрос за инстаграма ми. Значи, предполагам, знаете, за хората, които идват редовно на лайфовете ми, че се старая абсолютно винаги да отговарям на всеки. За жалост обаче аз съм един, а вие сте доста повече и физически това е невъзможно. Та, за какво намесвам инстаграма ми? Защото има адски много хора, на които не съм успял да отговоря и опитвам се да наваксвам, но за жалост живота ми не е само зад камерата и на това да висила в социалните мрежи. И поради тази причина няма как да успея да отговоря на всички. А имам много хора, които след като не съм успял да им отговоря, са спряли да ме следват. Не е като да не ми гледат клиповете, е просто са спряли да ме следват. Така и така, от месец насам някъде аз виждам някакъв спад на хора, които е и така просто написали са едно-две съобщения. А, или не съм успял да отговоря, или съм отговарял на тия въпроси твърде много и съм решил... Че няма смисъл да се отговаря. Та, да все пак, вие си решавате, но все пак, ако искате да следите и отчасти рича ми живот, може да ме последвате в инстаграма ми. А сега е време за трансформация. Така. Тъй като атаките са ни сложени в левия ъгъл, преди да ви ги покажа, ще си оставя камерата в този действия. Така, имаме дрон атака, имаме бим, който е един брутален лазер. След което имаме опция за замразяване самонасочващи се ракети и онзи пластерът, който излиза от ръцете на Iron Man и лети с него. Та, след като ги видяхме е време да се прехвърля отново наляво. Освен това, ето тези тук чертички, които се запълват, са нашата енергия. След като се изразходва, ние не можем да пускаме съответното умение. Тъй като не виждам никакви мобове наблизо, нека полетим с умението ни за летене и да се насочим, да речем към ето тези кравички. Така, след което, например, желая да използвам дрон атаката. Нека пуснем дрончетата и удри! Мале колко са яки! Същото този беше само един, защо го казах в множествено число, нямам никаква идея. Така, бум! Както виждате, един дрон обаче изяжда доста от нашите чертички. Умението ни за летене изразходва най-малко енергия. Само един юнит. И както виждате, мога да си лета преспокойно, колкото си искам. И тук-що взех някакъв ачивмент. Как точно се озовах в тази джунгла не знам. Мисля, че тук ще бъде доста по-добре. Ау! Има и селце. Пустах едно дронче без да искам. Надявам се да не нападне горките селяни. Той си остана там, окей, супер. Така. Виждам, че има Айран голем. Така, супер! Идеален момент да тествам нашите дрончета. Да видим колко време ще отнеме на един дрон, за да убие Айран Голем. И дали изобщо ще успее? Давай дронче, изяж го! Мале! Обаче Айран Големът не се предава. Айран Големът успя да победи нашият дрон. Но почти остана победен. Добре, е вече поне съм сигурен, че втори дрон ще успее да го смачка. Помощ! Давай, бий се! Удри! Айде бе, дронче! Не успя! Поради някаква причина, мисля, че а, дрончето не успява да атакува. Давай! Нападни го! Изяж го! Ама той седи и го гледа, добре! Буквално съм сигурен, че втория дрон можеше да го убие. Но той го атакува едва... Един или два пъти. Да видим колко време ще отнеме на един дрон да убие ком. Удари! Един, два, два удара. Доста мъничко, а конят е с доста живот. Превключваме и към следващата атака, която е Charge бима. Това е един лазер, който освен, че сваля кръв, той има и способността да запалва. Не е от най-силните неща, мисля, че дроновете са доста по-силни и ни отнема само два юнита от нашата енергия. Я да видя дали ще успее да запали дърво. Не, но ако, например, оцеля този вилиджър, го запалвам. Ще успея ли да го убия с един удар? Нека видим. Да, успях да го убия с един удар. Ами, едно конче. Три, две, едно. Бум! Ох, добре, че го оцелих. Ягай конча, не към водата, не към водата, ей! Умря! Еми, и колко успяваме да убием с един удар? Значи не е чак толкова слаб този лазер. Предпоследното умение на нашият Iron Man е способността му да замразява. Да речем този вилиджър. Бум! И вече е замръзнал. Нямам идея колко време ще стои така. Не е кой знае колко. Да речем около 4-5 секунди някъде. Бум, замръзни! Дали ще успея да замръзя дракона? Това ще бъде много яко трябва да разберем. И последното ни умение с са самонасочващите ракети. Като те освен да свалят доста кръв и разрушават. Само че преди това трябва да съм се прицелил хубаво. Защото ако нямаме прицел не мога да ги изстрелям. Пуснах две наведнъж. Малко беше бъгаво с вилиджера. Тъй като той ми даваше трейд, аз исках да го убия. Ами... Мисля, че е време да си намеря малко храна. Това е най-бедното село от към страна на храна. И да отида да убия Ендър Дракона. Между другото, уменията се сменят с Shift. За хората, които биха провали този дата, пак да си знаят. Само, че тази храна далеч едва ли ще ми стигне. Все пак ще се опитам. Три хляба и един пай от тиква. Ами, пожелайте ми успех! Да съм на умението за излитане и да потеглям. Ам... Окей. Okay. Изобщо не се сетих, че ще ми трябва кирка. О, леле, майко! Хора, пак три различни дубки на три страни. Няма изход. Ще се опитам да взривя. Но няма по какво да се прицеля. Ракетата стои горе! Но не се е взривява! Много лошо. Ще трябва да използвам креатив, иначе няма как да изляза от тук. Ето така. М -м то ме е пуснало тук. Ужас. Ето за какво така е станало. Аз нямаше да изляза скоро. Ами, вече сме на survival. И е време да се захванем с дракона. Като първоначално, разбира се, че ще му щупя ето тези. За да не може да се регенерира. Всъщност... Защо когато да ги чупя? А... Значи, ако лети въздуха и сменя умението от това с ръцете на друго, крилата ми изчезват, как е възможно. И умрях. Страхотно. Добре. Определено това не е направено както трябва. Но се надявам, че няма да имам проблем да убия дракона. Нали, ще бъде най-вероятно някакъв малък проблем, но няма значение. Така, ще се опитам да го замразя. Много е далеч. Не, не стигам до там. Ела бе дракончо! Ама не идва! Добре, той не идва насам. Как да стане? Ям идея. Ам... Дрончета. Погрежете се за него! Те не могат да го фокусират! Умирам. Мисля, че без брони няма да се справя. Ох, основният проблем е, че драконът не идва към мен. А пък аз не мога да летя постоянно. Може би ако се кача на това тук... Добре, да не успях. А, бум! Ще те шибам! Рейнджът ми не ми е толкова... Много... Ей, сега си брал лайката! Лети! Аз мога с лазера май да ги щупя тия! Дап! Мръсник! Ей, Саше, видиш ли? Енергията ми свърши. Ей, Саше, видиш? До там едва ли ще стигне, затова нека прелетим. Ай, последното обаче е заобградено. На малко кръв съм. Ааа, много лошо. Ще успели ли да го замръзя? Спяга. Те са две такива. Ай. Да разкарай се, бе. Дракон гаден. А, не! Не знаех, че може да се пада в това. Ей, сега си лайката. Не мога да шифтвам във въздуха защото ми сменя е уменията. Това определено ще бъде трудно. Са трябва кацна точно и да не се хлъзгам. Защото не мога да набия Shift. Еми човек как да стане? А, всъщност е от тук отдолу мога да го щупя. Да, 20 години по-късно ще успея най-вероятно. заспах. Я да видя се откъде ще ми бъде по-удобно да го оцеля. От тук или от другата страна. Ей, то пак от никъде. Той бъгна. Гад мръсна. Много малко кръп му сваля тази атака. Не чак толкова силна. Бе! Удариме? ме. Мизерник. Мога ли да го замръзя? Енергия, енергия! Пусна Май не мога обаче. Ела, ела. Маци, маци. Пис, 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 пис. Не. Не мога да го замръся Лошо. Той ми дава дори ракети да му пусна. А всъщност тръгна ракетата след него. Тръгна! Давай майна, удари го! Той е много бърз. Арде! Оцели го! Не, не иска! Не иска да го оцели. Леле майко. Руката ракетка побърка се. По-скоро ендърмените, може, да. А тоя приятел ме видя. Шу, рип. Мисля, че този костюм не върши работа, ако сте в енда. Или поне ще ви трябва една кирка и да речем а, един честплейт. Така мисля, че ще бъде малко по-възможно. Но само с костюма и без блокове... М -м. Много, много трудно, както видяхте. Ще трябва да сте бъхани с храна, златни ябълки, може би и така нататък. Та надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате. Ако имате някакви предложения за следващия епизод, може да ги напишете долу в коментарите. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.